Така, привет на всички. На мен ми се пада честа да представям това велико произведение. По мое мнение, това произведение е доста важно не само от гледна точка на историята, но и от гледна точка на съвремето, както и другите трудове на Ленин. Това контекста на самото произведение, той го пише през 1916 година. Тогава, знаете, се води Първата световна война, тя в разгара си. Той го пише също по-голямо тези събития и не само от тях. Той анализира въобще какво е довело до тази световна война и тази световна криза. Анализите, които прави Ленин, са най-вече на базата на предимно на буржуазни икономисти. Той успява да ги анализира, един от които е един английски икономист, който се казва Хобсън. Самият той така прави буржуазна критика реално на самия обществен строй, който вече е преминал като империализъм, който е познат и като капитализъм. Разликата е в следното, че самият мащаб на процесите в капитализма, които самия Маркс описва, които довеждат до концентрация на все повече капитали в ръцете на малка група от самите капиталисти, променя изцяло обществения строй. В смисъл, това, което се случва в момента, което наблюдаваме вече от тия 100 години, което Ленин наблюдава тогава, е бил това нещо, монополизацията на капитализма, който води от свободен пазар, води в един контролиран пазар, един разпределен пазар. И той се занимава в това произведение предимно да опише това нещо, как точно се случва. Като в първата част на произведението той иска да покаже ясните точно параметри, какво е, по какъв начин се отива към това положение. А именно той вижда големите концерни, като той анализира в Германия, анализира в Съединените щати какво точно става. Големи корпорации като Standard Oil, като AEG в Германия, като Siemens. Самите те успяват да контролират капиталовия дял и масата от производството. Тоест, производството вече не е разпокъсвано от малки производители. Всичко вече минава през. Всичко вече е все повече концентрирано и техническите мощности са достигнали до това положение, че една голяма компания може да произведе, едно предприятие реално произвежда повече, отколкото хиляди по-малки предприятия. И това той го дава с статистики, които са много нагледни и много ясни, как примерно в Германия имаш около над 4 милиона регистрирани предприятия, но реално само 0,13% от тях произвеждат повече от половината. И работната сила, също описва и електроенергетиката, е концентрирана предимно в тях. Което показва как вече малкият собственик, малките предприятия вече не представляват водеща сила в производството, точно големите концерни. Това се вижда в нашето съвреме, нали, нещата са се променили, все още положението е такова. Друго, което се случва, че една компания успява да завземе целият производствен цикъл от добива на руда до крайния вариант, до крайната стока, минава под формата на едно предприятие, така наречените комбинати. Те стават все по използвани, все по-големи, като в дали ще бъде в Америка или в Германия, рудата, нали, се добива директно от металната руда и в процеса на производство достига до металното изделие. В България е такъв комбинат Кремиковци, който беше нещо подобно. Но това, което мисля, тези монополи придобиват все по-голяма важност, самите те стават наистина по-концентрирани. И това нещо, което също се забелязва, нали, което то се вижда нагледно, е именно, че то прераства в нова форма, мисля, създава и нови други форми за използване на капиталите, а именно те преминават и в банковия сектор. Мисля, самите големите натрупвания на капитали водят до големи финансови операции, които банките се възползват доста добре. И минаваме в друга тенденция, че банките от посредник на големи сделки се превръщат те самите в един вид капиталисти, дали че спекула, дали че заеми. Те успяват да оглавят тези финансови операции и по този начин, че са техен спекулативен характер, да придобият много по-големи печалби. И това е също описано като водещата сила вече на не и в икономическата в индустриалния капитал, ами тя минава в ръцете на финансовия капитал. И това, което също прави впечатление, че все повече от тези банкери, те не са просто в собственици в банковия сектор, те вече преминават в управлението на такива големи корпорации, вътре в бизнеса, придобиват политическа власт, нали, знаете, и в момента
много банкери са в борд на директори на големи фирми, в правителства, те са в парламентите, те са като експерти, като съветници или дори като министри в държавите. И този процес почва още от тогава, по-точно тогава вече е по-скоро завършен. В края на 19 век, началото на 20 век, вече финансовият капитал води собствен живот, който е доминиращ, който е основен в новия етап на капитализма, който е империализъм. Така че вътре в този обществен строй не може да говорим вече за свободната конкуренция, тя отмира. И минаваме на друг, там на друг етап от развитието, като света се монополизира. Друго, което е следствие на всички тези процеси, тъй като този капитал е концентриран предимно в западните, в големите западни държави, в Германия, в Англия най-вече тогава през този период от време, в Америка те първа, там вече се развиват, доказва своя потенциал Америка. Това, което те правят, другото, което е важно да се отбележи, е, че борбата за колониализъм вече става много по-жестока. Света, тъй като самите монополи искат свръхпечалби, те вече не функционират просто за малка печалба или малък пазар. Те обобществяват цялото производство и те търсят все повече пазари и все повече форми за печалби. Реално и това, което тогава, края на 19 век е, виждаме тотална експанзия на западните сили в Африка, в Латинска Америка, така наречените колониални страни, но и не само там. Това може да го забележим и в Китай, в тези страни, които не са догонали този икономически просперитет като на Запад, тази индустриална база, там тя отсъства и по този начин те стават зависими от така наречените инвестиции или капиталовложения или въобще чрез банкови заеми за инвестиции в тяхната икономика. По този начин Запада успява, така наречения Запад, успява да се копчи в целия свят и да почне да го експлоатира. Нещо, което е също много важно да се отбележи, че вече не говорим за не само движението на стоки е важно за капиталиста, а напротив движението на капитали. В смисъл, така наречените ние ги наричаме инвестиции в момента, но иначе тези инвестиции капитал успява да отиде в други страни, да завземе там местното производство и въобще да почне да доминира икономиките или дори целият политически живот на дадени страни, които нямат такъв голям потенциал или не са стигнали до това ниво на развитие. Може да отбележим също, че по този начин, до някъде прикрито, до някъде не, виждаме, че чрез кредиторите, така наречените кредитори, се успява да се влияе дори в имперските страни като Русия. Ленин прави един интересен анализ, че една част от голям капитал вложение в руските банки, тази зависимост, е всъщност една четвърт от тях е била от немските банки. От немските банки, т.е. всъщност 3/4, извинявайте, 3/4 от капиталите вътре, от кредитите са били от немските банки, така виждам, че това нещо се развива доста интензивно и успява да подчини дори по-големи страни и да води икономическата политика по този начин. Така, това, което може да видим, което Ленин анализира за отношението на самата работническа класа и въобще на как самите такива власти имащи в тези страни описват този процес. Самия един Сесил Роудс, той е британски аристократ, той самия описва така ситуацията, да защити империализма по тази форма, която вече придобива значение в света. Той казва така: аз минах през източния Лондон, през работническите квартали, видях каква мизерия е това. Видял положението на работническата класа в края на 19 век в Англия и казал: това не може да бъде така, затова какво ще направим? Еми ще колонизираме Африка и ще пренесеме мизерията от центъра в периферията, което е много типично, нали, този дисбаланс в новия обществен, новата форма на капитализъм, че тя абсолютно не е регулирана, тя върви по стихиен път, в смисъл самия империализъм той не е балансиран, той е разпокъсан и освен това създава големи противоречия. В това отношение успяват, за съжаление, също да една част от левите и работнически партии, по-точно такива функционери на работническата класа, успяват да бъдат и купени по този начин, нали? Като те стават защитници на този нов метод на
по-точно нова идеология на капитализма, именно как за сметката на другите нации ние ще живеем по-добре тук при нас. И това поставя Ленин, критикува това като абсолютен опортунизъм и въобще това не е никаква работническа, това не е работническо самосъзнание, това е липса на всяка солидарност. И освен това няма да защити системата, тъй като тя няма как да продължи да функционира по този начин. Друго, което в самите империалисти, това на друга тенденция, която се забелязва, е картелните споразумения, които те самите прерастват в монополи. Ленин прави такъв анализ, се позовава на други икономисти, в как успяват AEG в Германия и General Electric Company в общата електрическа компания на Америка да си разпределят пазарите в производство на такива електрически съоръжения. Като успяват едната компания влиза в такъв съюз с другата, че едните си поделят Европа, реално германската AEG, докато за американската обща електрическа компания остава Северна Америка и Канада. Така описва той ситуацията. Обаче това не, този картел, който може да видим е като действащ и дори има, той самия Ленин критикува някои от левите, така наречени опортунистите, тъй като те защитават тезата, въпросният човек, който се казва Каутски, за него ще чувам по-късно от следващия ни другая, който ще говори с мен. Те твърдят така, ето капитализъм се монополизира, ето всичко се разпределя, значи всички влизат в картел и успява да по този начин да се балансира някаква форма на управление, което не е толкова лошо или поне е стабилно. Това обаче се оказва, че въобще не е така, напротив, защото всяка едно малко преразпределение, всяка една малка криза, всяка една повече политическа власт от тези големи компании променя баланса на силите. И Рейн описва конфликта между Рокфелер, като собственик на Standard Oil, и Ротшилд, като човек, който контролира в този момент в съюз с петролните магнати в Азербайджан, в Набуко, в Баку, извинявайте, в Баку, те влизат в тежко противоречие, като Ротшилд реално защитава немските интереси. Вследствие на този конфликт Америка успява да победи в това съревнование немските монополисти и си налага си собствената воля германските корпорации да не пречат, германските монополи, да не пречат на американското влияние в Германия, в петролното производство, по-точно на газ тогава. Тоест самия Ленин цитира, че тогава става въпрос за газ. Освен ако газта не бъде форма на държавен монопол за Германия и където има и така самите монополисти германски искат да починят вече държавата да направи тази стъпка напред, да направи гъста под държавен монопол. Това се проваля, така поне описва Ленин. Това се проваля и така хегемонията на Америка в Европа, в това нещо става, по-точно в Германия, става така значителна. Това по-късно става и причина за по-големи проблеми. Нали, знаем, че света тогава отива и към война. Това е една от причините също. Тези големи противоречия да доведат света до такъв голям конфликт, като какъвто е Първата световна война, Първата световна империалистическа война, както се нарича, както го нарича Ленин. Друго нещо, което е важно да се каже, така за света, да, че е преразпределен. За самите капиталистически съюзи, самите те са изключително лицемерни по повод също на външната си политика, тъй като може да видим, когато Америка води войната с Испания, когато завзема Филипините, самите японци правят протест, ето как може тук вие окупирате друга страна, но те правят такъв протест не защото искат да видят независими Филипини, а защото искат те самите да анексират тази част от света. И Ленин критикува, ако японците бяха толкова загрижени за съдбата на Филипините, да бяха освободили Корея, тогава Корея е под японска окупация. Самия империализъм, той вече минава в една, когато вече е монополизиран и светът е разпределен, което вече става началото на 20 век, самият той е абсолютно токсичен. Той самия за себе си не представлява дори, мисля, той експлоатира и собствения си народ по един начин и той се опитва да изнесе една част противоречията в тетия свят, но пак не дава на никого нищо даром. И напротив, дори така речите, там комунистически и работнически партии успяват да извоюват, където има някакви права, това не е пак под форма на
не е даром от някой, ами това си пак плотна борба, на класова борба вътре в западните сили. Те абсолютно успяват спекулативно дори да подчинят една част от света, умесват дори тези зависими страни, ги умесват в техните банкови предприятия, начинания вътре, успяват да завземат правителства вътре, като ги подчинят на, на техните икономически интереси, тъй като те не са неспособни да се защитят в този момент. Така че може да не губим толкова повече време. Така, може да класифицираме, империализма, да мисля така си начин, приключваме с времето, да класифицираме империализма като един отделен стадий, един загниващ стадий на капитализма. Това е капитализъм, който вече няма какво да даде, напротив, той самия създава все повече противоречия. И ние може това да го видим и от, в нашето съвремие. Може да дадем пример с кризата от 2008 година, когато капитализма влезе в криза, тогава само 1% от брутния вътрешен продукт на света е бил загубен. А сега това, което се случва тази година, говорим за над 15% от световното БВП. Може би и повече. За справка може да дадем пример за голямата депресия, когато през 1929 година капитализма влиза в криза, пак такава, поради нейната естество на производство. Тогава спада на световното БВП е било 15%. Света не излиза от голямата депресия до Втората световна война. Така че това показва на къде отиват напреженията и къде отиват противоречията. Така че ние сме изправени пред избор да спреме този геноцид на човечеството, да спреме този престъпен строй и да го замениме с нещо по-социално. Това, което Ленин описва, да големите печалби, които се правят на наш гръб, произведени от обществото, трябва също да бъдат така върнати на обществото и да се ползват от обществото, а не от частниците, малката група частни присвоители, които в момента контролират света. Този 1% от населението, което и тогава е било така, Ленин, което описва, нещата не са по-различни. Малка група от хора контролират цялото световно богатство и това трябва да се прекрати. С тези думи ще завърша и да.